изпълваме изцяло. Много е трудно, но ме изпълва в смисъл харесва ми. Когато усетите това спокойствие в природата и когато човек се храни с такива неща, чисти, истински, всъщност тялото му получава минерали, витамини по естествен начин. Ако хората знаят какво се слага в конвенционалното земеделие, какви торове се бъркат, какви фунгициди, какви системни препарати вътре и какво ядат, просто... Но хората не знаят. Това е.